и най-слабия от началото на първенството. Въпросът, който сега би трябвало да ви задам, Ботев имат и си старши тренер в момента. Да, има старши тренер, който се качи в автобуса и ще пътува до Пловдив, но аз казах и пред колегите, че така, поемам си цялата вина, цялата отговорност за представянето на отбора. Все пак аз съм готвил, аз избирам тактическата постройка, аз избил съм, така, съм направил тази селекция. Да, не коментирам никакви причини, не обвинявам абсолютно никой. И така, че това е мое лично решение. А когато аз взема едно такова решение, знае, че никой не може да така ми промени мнението, без да разсъждавам повече по въпроса. Тоест искате да кажете, че няма да работи повече работа в Пловдив? Еми това е, това е моето мнение, аз ще го съобща така на Асен Караславов, който е човека, който отговаря за този отбор, защото други няма. Така че мисля, че ще ме разбира и нямам абсолютно никакви претенции към отбора и към ръководството, просто трябва да търся друго предизвикателство с този отбор. Чувствате ли се предаден? Не, не се чувствам. Аз така безкрайно уважавам всички хора, с които работя момчетата, но начина по който игра е обиден за мен отбора. Не съм го искал това нещо, не сме тренирали това нещо. Не го отдавам на лош момент, защото това е поредица от, така, от неуспешни игри. Вижда се отбора, че от мач на мач така губи тази привлекателност, която показа през първия кръг. Причините са много, не искам да ги коментирам, затова споям така цялата отговорност и да дам шанс на човек, който може така да дигне отбора, както ние го направихме миналата година, в същото състояние, когато го забравих. Добре, благодаря, Варо, мисля, че нямаш никакъв повече.